Днес сме 15 август 2021 година и сме в Крупник пред парка. Това е фонтанът и зад него бар рефът, посветен на Божа на Македонската революция, Гоце Делчев. Този бар реф беше направен от художника Димитър Кирилов Йовев от село Полето. Като му помагаше майстора Ангел Цело Чернич. Изписани са думите на Гоце Делчев. Като се освободим, ще отидем да живеем в село Крупник, Горно Джумайско. Там ще направим златен град на човешката справедливост и ще живеем като братя. Гоце Делчев. Около има различни дървета, борела, бризи и други декоративни. Много годишни дървета. Явно парка е правен доста отдавна. Щом като има толкова дебели дънери на някои дървета. В долния край на парка се намира детската площадка, а зад нея е и новата детска градина с новата сграда. Това беше от Крупник. Приятен ден!